народ, който не си знае миналото, няма бъдеще. А тук е кода на, българите като минало. Тя е благодарение на българската църква, българската държава има днес. Паисий Хилендарски, Петър Богдан, ако не са били тези свещеници монаси, които са съхранили българщината, България днес едва ли ще да има. Преди да се появи Турхуд, беше желанието, инициативата на жителите тук в село Искра, които дойдоха при мене и изразиха своето желание да направим нещо, да търсим пари, да направим ремонт и да църквата да се възстанови. Като архитектура, искам да кажа, наистина е много голямо предизвикателство. Най-лесно се прави църква, на голо поле започва нова църква. Малко по-сложно по сложност е да възстановиш паднала църква. А най-сложното е да реставрираш и консервираш и запазиш църква пред рухване, каквато беше църквата зад нас. Беше порутено всичко. Ужасно, просто ужасно. Като дойде, изрина всичко старо, направиха всичко, което трябва ново, изписаха храма и това е нещо, което много ми хареса. Видях как беше храма преди това. Дойдох, когато беше осветен храма точно. И когато Бождар Димитров подари, Бог да го прости, Бождар Димитров подари частица от Светия Кръст, която се съхранява тук. И Бождар Димитров, запознанството ми заради тази църква да тръгна с него, защото за първи път се сблъсквах с такава бюрокрация. Имах там чувство се като Дон Кихот да се бори с вятърни мълнци. И Бождар Димитров, коренно различен човек, защото аз съм оцелите на малкия бизнес, винаги чукам на някоя чиновническа врата и всеки още преди да каже какъв е проблем, дежурни отговори не става. А при Бождар Димитров беше точно обратното. За две минути ми обясни как що ще стане и работата стана. Най-големият ми вдъхновител за тези неща е Бождар Димитров. Като начин на мислене и аз съм негов последовател. Явно и Турхуд също е разбрал това, може би го е почувствал, че храмовете са нещо много важно. Предполагаме, че сте разбрали, че той не само храмове, разбира се, строи, и паметници строи, и спортни площадки строи, и много други неща прави. И дори само с тази идея, с която и много други преди него са го правили, че след нас нещо да остане тук, което хората да ползват. Работил съм по 14 православни и сега искам да се похваля, че ми е първият католически в Ямбол, който възстановявам купола там. Наистина много интересен проект. Даже имам желание не само православни и католически, но синагоги, джамии и всичко, защото това са все храмове, нали? А всеки храм, всяка религия, всяко такова възпитава хората към семейни ценности, които в последните 23 години нещо се размиха много. Изключителен българин бих казал, защото той е български гражданин, нищо етнически мюсюлманин, човек с мисия, крайна сметка. И аз мисля, че всеки човек си има мисия на земята, а неговата мисия е точно тази, за което Господ няма да го остави ненаграден. Тази година на 24 май бяхме една група мои приятели от цяла България, от художници, скулптори, свещеници, на посещение в Железната църква Свети Стефан в Цариград. И долу в криптата видях едно място така, което ми се струваше, че е празно това място. Исках да даря нещо, което е с много голяма символика за целия свят, който използва кирилицата, че писмеността от Монголия до Чехия, Полша е тръгнала от България за тях. От тук са тръгнали и четмото, и писмото, и вярата, и всичко. Зато, че ние сме духовния баща, а не малкият незначителен брат, а духовният баща на всички тези православни народи и тези, които ползват кирилицата като писменост. Някои хора си мислят, какво да правя за държавата, тя кой е направила за мен, а да не забравя, че държавата това сме ние. По-добре си задават въпроса, какво днес съм направил за държавата. Това ми е всяка вечер най-голямо удовлетворение ми носи да прегледам какво се е свършило за деня, да си планувам следващия ден какво трябва да се свърши и как трябва да продължи реставрацията и консервацията на храма.